Най-известният квартал в Европа, може би след Амстердамския квартал на червените фенери. Намираме се в Санкт Паули. Точно отстрани е Репербан площада. Пред нас е площадът, на който се събират работещите момичета, идват туристи. Вечер тук е пълно с народ, всякакви хора, навалица, артикули за много желаящите, но не препоръчват по този площад да се наемат момичета. По-нагоре е улицата с витрините, която не можем да снимаме отвътре, понеже нормално е забранено, но тук туристите, които знаят, отиват там или от другата страна на площада. Това е кварталът на секса, на пороците, на греха, Санкт Паули, Репербан. А ние продължаваме нашата разходка. Сега ще видим обзор на площада, където до вечера ще бъде веселба и купон.